Здравейте отново. Включвам се, за да изясня нещо, което установявам след разговори с вас, че не е съвсем ясно и се надявам с това видео да го изясня, така че да е по-лесно за вас. Става дума за продуктите FitLine, които вече няколко души ме питат първо как да си ги поръчат. И второ, ме питат дали могат продуктите да се приемат без хранителния режим, за който аз много често говоря, клетъчен рестарт, дали могат да ги приемат само без да правят режима. Абсолютно е възможно. Продуктите, програмата е създадена в комбинация с продуктите, защото продуктите през цялото време съпортват процеса, хранителния режим и целият процес на детоксикация, на този терапевтичната първа фаза. Те са изключително важни в самия ход на програмата. Но продуктите по принцип са създадени за всеки един нормален човек. Тя се употребява от много спортисти, от професионални спортисти, занимаващи се с професионално и много сериозно със спорт, просто защото те са абсолютно чисти, без никакви, аз и неведнъж съм казвала, те са изцяло натурални, без никакви добавки, никаква химия в тях. Тестват се ежемесечно от институт, който се занимава единствено и само с изследване на различни брандове, марки, продукти за допинг и за присъствие на някакви нежелани субстанции. И именно за това и FitLine са предпочитани от много спортисти. Говорим за олимпийски спортисти, национални спортисти на много държави. Включително, аз неведнъж съм казвала, и Джокович също употребява продукти FitLine. Дори няколко пъти съм пускала и видео негово в страницата. Но това, както и да е, само да кажа, че те са по принцип за всеки един от нас, без да се притеснява, без да са обвързани с, ако някой желая да ги приема без програмата, да прави програмата, е абсолютно възможно. Другия въпрос, който много често ми задавате, откъде да започна, с кои продукти да започна? Започваме с Optimal Set. Това са три продукта в този сет, в този комплект, който немците, визирам немската компания, която ги създава, са направили като един оптимален сет, комплект, който дава всичко необходимо в лицето на витамини, минерали, на грижата за стомашно-чревния тракт с пробиотици, пребиотици, ензими допълнителни. Всичко това съставлява Optimal Set. Той е направен така, че да ни даде всичко необходимо, от което ежедневно тялото ни, организма ни се нуждае, за да поддържа един оптимален метаболизъм. Няма предозиране с тези продукти. Те не са създадени в терапевтични дози, а са в профилактични дози. Тоест, това са добавки към нашето хранене, за да допълним необходимите витамини, минерали, както казах вече, ензими, пробиотици, които храната не може да ни достави в нужното количество, така че да поддържаме този оптимален метаболизъм, да поддържаме един хормонален баланс, който е много пряко свързан с храненето и по-скоро с нутриентите, които приемаме чрез храненето. И по този начин се чувстваме с повече енергия, по-добре сме. Хора, които имат проблеми, особено диабетици, хора с автоимунни заболявания, също коригират, така много подобряват състоянието си, благодарение на този хормонален баланс, който постигаме, давайки на тялото си тези допълнителни витамини, минерали
и въобще нужните ни нутриенти, от които клетките ни съществуват и работят. Така че много спокойно може да ги приемат и хора, които не правят програмата. За хора, които правят програмата, те са абсолютно задължителни, защото към процеса, който осъществяваме чрез хранителния режим, този процес на детоксикацията, след това този терапевтичния момент, който имаме в първа фаза, те изцяло са необходими спрямо режима на хранене, който правим по време на тази програма. И ефектите идват много бързо, вече много от нас ги знаем, които сме правили програмата. Спокойно можете да си ги приемате и само като профилактика, за да си набавите липсващите в храната хранителни вещества, ценни. А другото, което е всъщност, често ме питат, защо пък, нали, с какво се отличават те на пазара? Те се отличават с няколко много съществени неща. Първо, това, че са абсолютно натурални, това абсолютно чисти, е първото нещо, което може да се провери. Те имат множество сертификати, участват в големи международни листи, в които имат сертификатите за чисти продукти, както и вече ви казах, този институт, който ги изследва всеки месец. Освен това, те нямат аналог на света, защото в света, защото те са, имат патента за транспорт на концепцията за транспорт на хранителните вещества. Това е патентован само за този бранд, което означава, че гарантират между 98 и 100% усвояемост, бионаличност и усвояемост от нашето тяло. Това е първото нещо, второто нещо и третото много важно, което ги отличава от всички останали аналогични фирми, хранителни добавки, каквито са продуктите на Fitline, е това, че масно разтворимите витамини, въобще разтвори, каквито са витамин А, витамин Е, витамин Д, лутеина, омега-3, които са част от продуктовата листа на продуктите Fitline, тези масни разтворими, масно разтворими витамини и омега-3, тук отново са патентовани в една специална технология, която са превърнати в течни. Тоест, когато ние ги приемем, отново се гарантира между 98 и 100% усвояемост. Тоест, тялото ни ги усвоява. В повечето случаи, когато ги приемаме под формата на таблетки или на течни разтвори, защото има разлика между водорастворими и течни разтвори. Аз много дълго допреди да открия Fitline съм приемала точно течните разтвори, които съм си мислила, че да, наистина те са малко по-добрия вариант от тези, които са таблетните и капсулните форми, но не е същото. Просто тук масният разтвор е направен в течен вариант. Тоест, усвоемостта му от това, че е в течен вариант, много бързо се усвоява и влиза в кръвния поток, дава и тази гаранция за много силна бионаличност. Така че това са трите неща, които съществено отличават продуктите от всички на пазара. Тук слагам комплекта Optimal Set, за който ви споменах. Ще го сложа под формата на снимка. За всеки от вас, който иска да стартира и да си ги, за да улесня, за да знае какво точно представлява този Optimal Set и да си поръча него, ще сложа снимка, в която, както и ще сложа линк над видеото, с който можете да направите регистрация и с регистрацията получавате веднага 20% отстъпка. Ако направите абонамент към сайта, който ще ви дам линк, за да си поръчате, това е всъщност, само да уточня, това е за хората, които са в чужбина.
за хората, които са в България, все още формата за поръчка е малко по-различна. И ако някой от България би искал да се включи и да си поръча продуктите, просто ще помоля да се свържи с мен, защото поръчките стават чрез мен. Докато за хора в чужбина е достатъчно да си направят регистрацията в този линк и мигновено си получават 20% отстъпка. Фирмата има офиси в всички европейски държави, няма значение в коя точка на света сте, включително в Америка и в азиатските страни включително, така че независимо къде сте, бихте могли при регистрацията просто си изберете държавата, в която сте, преди да започнете да се регистрирате. Има опция горе в десния ъгъл и директно се насочвате към офиса, който работи в държавата, в която сте. От там ще си получите и продуктите. Продуктите се получават за не повече от 4-5 дни. Пак казвам, за хората от България, просто трябва да се свържат с мен, защото чрез мен стават поръчките. Все още в България предстои да се направят съществени промени в отидната есен. И много от нещата ще бъдат улеснени, но на този етап такъв е реда за поръчките от България. И така, ако оставам на разположение, ако някой от вас има затруднения с регистрацията, може да се свърже с мен, разбира се. Аз ще му помогна да направим регистрацията, да направим всичко, което му е нужно, за да получи достъп и до отстъпките, и до въобще да улесни регистрацията си. А за тези, които пък искат да направят програмата и просто не знаят как да се ориентират, също се свържете с мен, ще направим вашия индивидуален план, в зависимост вие от какво имате нужда, как се храните. Нали, това са едни неща, които ще уточним при регистрация, при разговор с вас, при една абсолютно безплатна консултация. Всъщност тя е достъпът абсолютно безплатен. Ще поговорим и ще ви насоча кое е най-удобното за вас. Това е като цяло. Друго, какво да се сетя? Ами, мисля, че да. Сега ще оставя линк над видеото за тези, които сте в чужбина и имате интерес към поръчки, към продуктите. Пак казвам, тези, които искате да направите и програмата, е хубаво да се чуем, за да ви насоча какво точно ще бъде най-добре, как да преминем през и да ви обясня и самата програма, защото нали, да знаете долу-горе за какво става дума, как протича, какво точно правите. Програмата е много лесна, тя е много... Всеки един от нас може да я направи, за разлика от всички останали, които аз като потърпевша съм правила доста режими преди да направя този, който направих преди 3 години. Ефектът е поразителен не само при мен, при всеки един. Много мои клиенти вече имат невероятен резултат, много на мои колеги клиенти. Въобще, който е направил програмата в както трябва, получава един изключително дълготраен ефект и подобрение на състоянието, на дори да нямате някакви оплаквания, пък за хора, които, както споменах, диабетици, хора с автоимунни заболявания, с сърдечно-съдови заболявания, има абсолютно драстични подобрения и в показателите кръвните им, както и в общото им състояние. Така че ще се радвам, ако някой от вас реши да направи тази крачка и да подобри състоянието си, за да се чувства и по-добре и да е по-щастлива в ежедневието си. Оставям линк, а за тези от вас, които имат въпроси, оставам на разположение, за да се чуем и да отговоря на всеки един от вас. Между другото, ако имате и други въпроси, пишете ми, ще правя така видео, за да улеснявам и да отговарям и на другите, които евентуално се чудят или
така мисля, че ще бъде и по-полезно за хората, които пък сега разбират за продуктите. Ще им е по-лесно да знаят за какво точно става дума. Прекрасен ден ви желая и до много скоро тук отново на моята страница. До скоро! Линкът е отгоре. Чао!